Току-що бяхме в съблекалнята на Арсенал. В момента отиваме в другия коридор. Тук е за журналисти. Виждате Sky Sports. Тук е BBC. Арсенал Медиа. Радио. Отиваме през... Добре. Заповядайте, господин Баджиев. Има журналисти От BBC. От BBC, да. Друг въпрос има ли? Виждате, господин Богданов. Ще коментираме ли джитбола? Какви са вашите прогнози за последния мач между Медиа Юнайтед и BBC? За волейбол не мога да го Последния говоря. мач или за бъдещия мач? Това е просто. По-конкретно въпроси. По-ясно въпроси, моля. Кажете. Да, Баджиев от Sky Sports. Защо тук стадиона на Арсенал уж е от 2006 година, ли казахте? А тотално изостава на качеството на българските стадиони. Защо има такава разлика? Много бързо се развиват български футбол Да. и това е причината. Просто опитаме се да ги стигаме, но те тичат. Тичат и не мога да ги стигнат. Много ги изпреварваме. Как да тичаме? Да, чувам, че един от вашите стадиони, Герена, как говорите, ще бъде така 10 нива над нашия стадион, но надяваме се следващия на Арсенал пък да е още по-добър от Герена. Да. Герена се доближи. Да, учиме се. Да, тук моят колега преди малко каза, че този стадион е доста по-зле от Абсолютно. Стадион на Мира в Перник. на Мира в Перник. Да. Да. Мач страната ще правят по макет на стадиона на Мира в Перник. Вие не знаете за новия проект за стадиона на ФК Джабалани? Да, разкажете, ако обичате. 3 хермини на кръст и 2 лука. Стадиона на Герена, само да ви кажа, след 10 години ще бъде реновиран, защото ще бъде направен толкова некачествено, че ще трябва да има поправки, така че ще очакваме след 10 години пак да го Ако бутат. няма повече въпроси. Да, само новото отклонение да представим, ако обичате, заповядайте. Номер 10. Така, 10 милиона паунда. честито. Заповядайте. Фанелката, извади фанелката на Арсенал. Или на Челси. Няма от Джабалани в Арсенал. Какво фанел? Сега ще ви покажа. Рекламата ви. Моля. Камо, Роска.